Важният си ти. Убийства, заговор, корупция, мрачно минало, стари врагове. Цялата истина ще излезе наяве. В последната част от оригиналната шведска трилогия «Милениум» по романите на Стиг Ларсон. Момичето, което разтури Стършеловото гнездо. Събота, 21:45 по БНТ 1. Предаването се излъчва със съдействието на ProCredit Bank. Подкрепата, от която се нуждае вашият бизнес. Добър вечер. През следващото денонощие над страната се очаква да премине студен атмосферен фронт. Още през нощта и утре сутринта над Западна България и северните райони ще превали, а утре през деня на цялата страна ще е облачно, като слаб дъжд ще превали над южните и източните райони. Вятърът от запад-северозапад ще се усилва и с него ще нахлува студен въздух. Дневните температури в северозападната половина от страната ще се понижат, докато в югоизточна България и крайните южни райони ще са все още високи, но до вечерта и там ще настъпи понижение. Над планините ще има значителна облачност, а по билата ще бъде и мъгливо. На места ще превали дъжд, ще духа умерен и силен вятър. Температурите и там ще се понижат. Над северозападните райони от Балканите облачността днес беше значителна, а на изток разкъсана до слънчево време. Утре на полуострова ще има променлива облачност без съществени валежи. От северозапад ще нахлува студен въздух. Облачността, разположена над централните и част от източните райони на континента, разделя топлата въздушна маса над източна Европа от студеният въздух, настанил се над северозападната половина от континента. Утре на Пиринеите ще бъде сравнително хладно, като над източните райони ще продължи да вали. В централноевропейските страни валежите ще отслабнат и ще спират и облачността ще се разкъса. Сняг ще вали в района на Алпите. В централното Средиземноморие отново ще се заоблачи и ще завали. В източна Европа се очаква значителни валежи, в Прибалтика и северната част от Европейска Русия от сняг, в останалите райони от дъжд. У нас в сряда ще е предимно облачно с валежи на повече места в Южна България. В четвъртък облачността от запад бързо ще намалее, но понижението на температурите ще продължи. В петък ще има повече слънце и дневните температури ще са с 2-3 градуса по-високи. Такава е прогнозата за времето. Спокойна нощ! Избери как да започне денят ти, защото това е твоят ден. Каква цена на тока ни очаква през следващата година? Председателят на Държавната комисия за енергийно и водно регулиране Ангел Семерджиев. Каква е готовността за зимното поддържане на пътищата? Наживо от Изпълнителна агенция Автомобилна администрация инженер Лазар Лазаров. Как ромски деца от Стара Загора мечтаят за промяна? Койна Русева, Атанас Атанасов и Владимир Люцканов за новата постановка на Младежкия театър «Летище». 20 години театър «Кредо», заедно с Нина Димитрова. Шедьовърът на Микеланджело от таванът на Сикстинската капела навърши 500 години. За ролята на културата в развитието на икономиката Ернст Волер, председател на Комисията по култура към общината на Виена. Денят започва от 6:30 до 10:15. Твоята територия за политика и култура. Пренесете се във времето с БНТ 1 с новия пояс носталгия и специалната селекция от сериали, които пазят спомени. Завръщане в Брайтсхед. Сага за Форсайтови. Бедното малко богато момиче. До утрото на новата ни среща. Жената в бяло. Перла в короната.
Любов за Лидия. Сериалите, които се помнят, всеки ден от 18:35 по БНТ 1. Убийства, заговор, корупция, мрачно минало, стари врагове. Цялата истина ще излезе наяве. В последната част от оригиналната шведска трилогия «Милениум» по романите на Стиг Ларсон. Момичето, което разтури Стършеловото гнездо. Събота, 21:45 по БНТ 1. Eins zu 2 zu 3, drin. Доливачката! Човек е голям, толкова колко са големи мечтите му. Това вече е патент. He could give something more than 100%. Това е най-щастливия момент, когато той взе топката. Me quiero parecer a Stoikov. Искам да стана като него. Стоичков. Fue un regalo de Dios. Истината за легендата. В кината от 2 ноември. Добър вечер, вие сте с Денис и приятели, аз съм Джеймс Браун и това просто не е истина. Също съм Денис Ризов и просто няма спасение от мен. Ще ви кажа само, че ние не сме и никога няма да бъдем част от отвратителния реваншизъм и носталгията по социализма, която се промъква днес, защото все още има живи хора като мен, които помнят тая чудовищна, безчовечна глупост. Ръкопляскания. Благодаря. Даже е време да се провикна като в чешката легенда Юлис Фучик. Хора, обичах ви, бдете. Тире, това никога не се случва повече, не се случва никога. Да. Но хайде да видим какво ни чака в шоуто тази вечер, защото в шоуто тази вечер ни чакат много неща. Лично Джеймс Браун ще е тук, Явор Гърдев и група Кага и Коли не. Айде, че леко се бесих. Тази вечер в предаването ще видите Явор Гърдев, Бъз Данджело и Акага. Първи ми гост тази вечер е не само един от най-добрите театрални кинорежисьори, но и един от най-умните хора в България, поне според нас. Аплодисменти за Явор Гърдев. Здрасти, добре дошли тук в този джингър. Чувстваш ли се нормално сред нас? Нормално, рокерийка, всичко си е наред. Рокерийка не е лошо по някакъв път. Отзивите след премиерата на Хамлет са много добри. Билети са продадени 2 месеца напред. Така знам аз. Така е. Как ти харесва тази? Не знам дали за продадени. Не следя много касата, но има ефекта, който очаквахме представлението. Разбира се, когато човек прави такава пиеса като Хамлет, понеже когато правиш класическа пиеса, някакси всички са компетентни и се чувстват на своя територия. Има много сблъскващи се такива мнения, които обаче при една трагедия от такъв мащаб
като Хамлет са желан контекст. Това, което се опитвахме да направим, като че ли в първите 3 представления, особено в първото и третото, от второто не бях много доволен, се случи в някаква степен. Но общо взето постигна ли това, което искаше да стане? И виж, когато човек тръгне да прави Хамлет, понеже това се случва веднъж в живота, или пък може да се случи и повече пъти на някои режисьори, но общо взето е голям шанс. Трябва да е абсолютно убеден в екипа, с който работи, в мястото, и на което го прави, в случая Народния театър, и времето, по което го прави. Тези неща, ако не съвпаднат... Съвпаднаха ли в този случай? Да. Ако трябваше сега да правя избор, щях отново да избера същите хора, и това е един екип, на който много разчитам. Това представление се изнася от актьорите, въпреки че в него е ангажирана голяма сценична машина. Все пак Шекспировата драматургия, тя изцяло почива на актьорите, и ако те не я проведат, тя няма как да бъде реализирана. Така че нещата, обема на представлението е голям. Също е ангажирана цялата сценична група на Народния театър, на която много благодаря. Но все пак важното е съдържанието, важното е това, което провеждат актьорите, и е важен смисъл на тая вечна пиеса. Така е. Това ли е светия граал на театъра, Хамлет? Да, и то не само на театъра. Статистически погледнато, това е най-известното англоязично литературно произведение. Това, разбира се, чисто статистически. Тоест най-много хора знаят за Хамлет в света. Би ли го поставил на английски? Разбира се, стига да се отвори такава възможност. Между другото, не е далеч от така очакваното да се отвори. Тоест има някакъв шанс? Имам някакви разговори, да. Супер, това ще бъде хубаво. Да. Каква ще е разликата? Преди да тръгна към продукция не мога да кажа, защото в момента излизам от този процес и съм толкова много вътре в него, че не мога въобще да мисля за разлики. Има един такъв период след премиера, в който аз лично се опитвам да се измъкна лека по лека от това, което се е случвало до този миг, защото много дълбоко се потапя човек. Да, влизаш дълбоко. Да. Трябва да мине някакво време, в което да можеш да получиш дистанция от това, което си направил. Аз сега нямам тази дистанция и поради това и преценката ми не е особено трезва, тъй като тя е твърде много отвътре. Доколко според тебе един литературен шедьовър би могъл да се постави на чужд език? Шекспиров ли имаш? Не само Шекспиров, всеки един. Нали сега Бай Ганев ще много трудно го поставят в някой лондонски театър на английски. Да, и това не е само поради езикови съображения, просто контекста на разбиране ще бъде съвсем друг и може да стане, можем да изпаднем в такава ситуация на изгубени в превода, метафорически казано. Изгубени в контекста на нещо друго, което не разбираме. Но с Шекспир е много трудно, тъй като в повечето случаи, когато казвам на някого в чужбина, в англоязичния свят, че правя Шекспир, и те очакват, че това нещо се случва на английски, и те въобще не могат да си представят принципно Шекспир на някакъв друг език, защото на тях той веднъж им е даден в този вид, запазен през вековете, вече твърде архаичен, и въобще представата за това как това нещо се превежда на чужд език в стих е нещо като много подозрително предприятие. И аз винаги обяснявам, че напротив, всъщност Шекспир на чуждите езици става постоянно актуален автор, тъй като той се превежда всеки 10 години, всеки 20 години наново, и от интерпретацията на преводача много зависи неговия нов облик. Докато на английски той е даден веднъж за винаги в един вид и там, така да се каже, няма апдейт. И той, разбира се, е в литературния канон, но пък шанса да бъде превеждан на други езици дава действително възможност той да звучи напълно съвременно и така съобразно нивото на развитие на език. Да кажем, разликите в българските преводи са очевидни. Защото на Хамлет има доста преводи вече. Когато чете човек различните преводи, спокойно може да види в каква епоха те са правени, в кои години, по какъв начин това си личи в езика, а то си личи много. Ти имаш ли някакъв любим превод? На Хамлет ли? Аз скоро четах Тримата мускетари в различно издание. Че аз съм го като дете, после няколко пъти, аз ги различам истории. Това на мен ми е първата голяма книга, Тримата мускетари. Нали? Да, в първи клас прочетох тази тома. И това беше първото голямо литературно произведение, което съм прочел изцяло.
Аз не знак ли влезе? Тук пише аплауз ли? Не, няма такова нещо. Не, по някой път оцелват.